Велаек поздраво за Георги и за Боби, сасна и брзите коли, а четворката и Q7-цата. Под 300 коња да не се убаждар. Ајде Георги прјала као е дели Q7-ца. Ајде Бобија као е калија четворка, никакви бенвета и мерцедеси да не се обаждат. Отивајте мишки и си платете лизинкувете си, да знаете че нямате шанс. Калас, тумаре старто рада. Знаете че в ТТВ нимак шмари, в Добревци независимо колку пари са ви колите, да знаете че не са многу пари. Но ще ви бием когато ние искаме, ако имате желащи да се обадят, да знаете че в ТТВ нимак шмари, в Добревци независимо колку пари са ви колите, да знаете че не са многу пари. Но ще ви бием когато ние искаме, ако имате желащи да се обадят, да. За Георги Ескобара с најаката бегачка, Ауди Q7 е слајно најбареске андеград. Текевен за најдобрја сас најбрзите коли, а четворката и Q7-цата. Под 300 коња да не се обаждар. Ајде Георги прала као е дели Q7-ца. Ајде Бобија као е калија четворка, никакви бенвета и мерцедеси да не се обаждат. Отивајте мишки и си платете лизинкувете си, да знаете че нямате шанс. Калас, тумаре стартора. Независимо колку пари са ви колите, да знаете че не са многу пари. Но ще ви бием когато ние искаме, ако имате желащи да се обадят, да. Велаек поздраво за Георги и за Боби, сасна и брзите коли, а четворката и Q7-цата. Под 300 коња да не се обаждар. Ајде Георги прјала као е дели Q7-ца. Ајде Бобија као е калија четворка, никакви бенвета и мерцедеси да не се обаждат. Отивајте мишки и си платете лизинкувете си, да знаете че нямате шанс.